Final? Como tá a tua match? Ами, според мен не оставихме така съмнение колко да борим двата матча, така че заслужено според мен продължаваме напред. Пасираме до финала. Предстои матч с Левски? Матч с Левски, играхме вече доста пъти с Левски, така че познаваме се добре. Ще направим всичко, което можем да победим. Очакванията за финала? Ами, факт е, че се борихме много да достигнем до финала, така че ще дадем всичко от себе си да го спечелим. Merci.